Здравейте отново! С това видео продължаваме поредицата от видеоуроци, свързани с добавяне на ресурси в модел 2.0. Включвам редактирането, разбира се. И в тема номер 2, където вече имам един ресурс страница, веб страница, към тема номер 2 ще прибавя и един ресурс, който се нарича файл. Става въпрос за предварително изработен файл. В случая става въпрос за една PowerPoint презентация, която аз ще добавя директно към моя курс в Moodle. Кликвам на добавяне на дейност или ресурс. Съответно, кликвам на файл, добавяне. И тук трябва да се напиша името на файла, така както ще ми изглежда в моя курс. Ще се казва електронно обучение тире добавена стойност. Това е темата на презентацията, която съм подготвил предварително. Трябва да напиша и описание, то ще бъде същото като заглавието. Тук ще добавя презентация и отивам към самия файл. Ето имам възможност да добавя моя файл. Кликвам върху добавяне, отивам да намеря моя файл, който се намира на десктопа ми. Ето го файла. Качване на този файл. Според бързината на връзката и големината на файла, този файл ще се качи по-бързо или по-бавно. Ето го, вече е качен. Тук надолу имам различни настройки. Обикновено няма нищо, каквото трябва да се променя. Видимост да се вижда, разбира се, защото искам студентите да го видят. Запис и връщане в курса. Ето излизам от... Изключвам редактирането. По този начин ще ми се вижда тема номер 2 и ето файла, който преди малко прибавих, електронно обучение, добавена стойност. Кликвам на него, за да го отворя. Той се отваря по най-стандартния начин. Затварям го. Това е PowerPoint презентация и с това видео приключва.